Благодаря ви за това, че ми дадете възможност да бъда днес заедно с вас. Благодаря за вашата позиция. Вие сте един от пионерите в България. Работите от толкова много години, за да може България да изгради своята репутация и потенциал в сферата на електронните и цифровите технологии. И сте абсолютно прави в това, че има огромен потенциал. Бъдете сигурен, че това бебенце, което ви описахте, е и мое. Бъдете абсолютно убеден в това, че президентът на републиката става ляга и се фокусира 24 часа в денонощието в това България да има своето електронно правителство и България да има своите платформи за развитие на иновации и идеи, включително в областта на информационните и комуникационни технологии. Защото вие знаете много добре, скъпи млади приятели, човешкият дух е свободен. Човек генерира идеи, дори и създава. И богат са тези държави, които се позиционират по пътя на идеите, които ги обръщат в технологии, в продукти, в патенти. Младите хора са свободни. Те обикалят по целия свят, но могат да решат да останат и в България. Ако видят възможности да реализират своя потенциал, своите идеи, когато преценят да го правят. България само по себе си има много, много, много силен потенциал, който ние можем наистина и трябва да отворим. Джон Атанасов не създаде първият електронен цифров компютър,